Здравейте! Това са спортните новини на BTV. Аз съм Карина Колие. Феновете на Ботев Пловдив на протест заради строежа на стадион Христо Ботев. Под наслов за колежа за Пловдив, привърженици на жълто-черните изразиха своето несъгласие с начина, по който са изразходени средствата за съоръжението. Повече по темата от Калян Кюркчиев. Добър вечер! Добър вечер, Карин. Действително, може би около 2000 са привържениците на Ботев Пловдив, които в момента ще видите, че са точно пред сградата на общината, а причината е именно стадион Христо Ботев, известен като колежа, и строителството му най-вече заради съмненията за начина, по който се изразходват средствата, и заради качеството, забележете, на строителството. С подобни банкноти, които са с лика на колежа, показаха своят начин на протест феновете на Ботев, които хвърлиха по този начин именно банкнотите и изразиха своето недоволство. Повече по темата предлагам да видим в следващото видео. Феновете излизат на протест поне по три причини. Първо е, че няма прозрачност в разходването на средствата. Второ, че не беше спазен срока за изпълнение на първия етап, който изтече януари месец и сега е анексиран и е подновен. И третата причина е, че констатирахме много некачествено строителство на обекта. Крайната сума за завършването на стадиона е 58 милиона и 500 хиляди лева. Или необходими са още 22 милиона и 500 хиляди лева. Кметът ще предложи на съветниците да одобрят тази сума, необходима за довършване на целия проект, разпределена в три бюджетни години. Същевременно няма да спираме да търсим други източници на финансиране и да представяме казуса пред държавните институции. Иначе припомняме за феновете на Ботев Пловдив, че стадионът започна да се строи през 2012 година. А иначе те си го казват. Искат си колежа. Карин, обратно към теб. Благодаря. Калян Кюркчиев за драмите около строежа на колежа в Пловдив. Приоритет в Левски остава спасението на клуба. Отборът се завърна от лагера в Турция. Треньорът Станимир Стоилов подкрепи позицията на ръководството срещу изказването на техническия директор на Футболния съюз Георги Иванов миналата седмица. Моята позиция не се различава коренно от позицията на клуба. Георги Иванов е легенда и такъв ще се остане. Никой не може да го свали от постиженията, от пьедестала, на който е поставен. Другия въпрос е, в нашия клуб също има и играчи, както така наречен, с друг цвят на кожата. От Спартак Москва заявих, че ще искате неустойка. Това притеснява ли ви? Естествено, че не притеснява, но и той има. И ние имаме да искаме неустойки, така че ще видим. Сега взе се това решение, ще го решим по най-добрия начин, който е за клуба. Ние си имаме бюджет, който за сега стриктно спазваме. Други мечти нямаме. На този етап най-важно е да този отбор, който е всички да са здрави, и ще продължим с него да работим. Както виждате, нашите конкуренции позволяват всякакви видове трансфери, а ние все още трябва да мислим за съществуването и за спасението на клуба. Трето ново попълнение в Лудогорец. Българският шампион представи официално Пипа. Десният защитник идва от Олимпиакос, играе още за Хъдърсфилд и Еспаньол. Два мача от португалския шампионат пряко в ефира на Ринг тази вечер. От 21 часа играят Маритимо и Порто, а от 23 часа и 15 минути Спортинг Лисабон и Брага. Българският олимпийски комитет награди медалистите от зимния европейски младежки фестивал в Италия. С златна значка на бок бяха отличени четиримата ни медалисти в сноуборда: Петър Гергьовски, Тервел Замфиров, Андрея Коцинова и Иван Иванов. Медал спортът за един мирен свят заслужиха треньорите Анатолий Замфиров и Сотир Марков. Още спортни новини ви очакват на адрес BTV Sport във Facebook и Instagram. Оцеления екип, спокойна вечер!